Gospodina de nadăștirea. Ja za mene všetko na sveta radosť, sláva, na mama i na tati radosť. Imam si Bože jedna daždirja. Sfântul Duh, te-mi târziați,
am ajuns în aer, pe terenul. Așa.
Всичките.
Помни да ги благослови, да ги паси и да дослава Бога да ги радва. Айде, Исус. Oh,
Iisus, ne-o, de-n-a-n-a-n-e. Dușa
Čaka mi miga kad tebe otvorim svijetom mene. Čaka mi miga kad tebe Isuse od Nazareta. Čaka mi miga kad tebe otvorim svijetom mene. Si ima daji na tvoja drce dva Isuse. Si ima daj, si ima daj ljubav mila. Si ima daj, si ima daj na tvoja drce dva Isuse. Si ima daj, si ima daj. Ima si moće, da te si ja, ja za mene.
Da? Da. Da, da, da. O stupină de nadăștia, viața mea, zici o naseta, дъщеря, от твоята баба и разбира се за твоята съпруга, най-вече за Радослава. Бог да я благослови и да я пази. Параонук. Значи, на дядото е параонук. Дай Боже и ние да достигаме това хубаво нещо. С песента на Радослава. Бяте направен специално от мене подарък за Ангелчо, за Алекс и за моята любимка, за Радослава. От дядото. Господина те на дъщиня, я за мене всичко на света, радост, слава,
Știi, zic,
što mi dala budi me kao lista dušu sjajni ja sam vrnik prosto mi dala budi me kao lista. Знаете ли, Бог ни събра днес, за да издигаме първо, на първо място царя на царете Исус Христос, а после да издигаме тази принцеса, която Бог ни подари. Със сигурност и съм уверен в това нещо, че ние Бог ни събрал, за да издигаме днес Него, самия Исус Христос. И ако искате, нека издигнем да потегнем ръце, защото това дете, нито майката, нито бащата, нито родителите от двете страни не могат да дават една лака тръст да порасне. А този ще е Исус Христос, който ще се грижи за нея. И не в този момент, в съгласие на родителите, на дедовците, на бабите, ще попитам дали сте съгласни да оставим в ръката на Бога. Защото там е най-сигурното място. Боже, свят Исусе, ние събрани в Твое име, Боже, предаваме това момиче в Твоите ръце, Боже. Ти да имаш гризата за нея. Боже, да изпратиш огън от небето и онова, което пречи да чистиш, свят Исусе. Исусе, нека колагате да има огън обръч, Боже. И нищо не е чисто да не се допира до нея, Боже. Боже, благославам това дете, да бъде мъдро дете, Боже, свят Исус. Дете за пример в квартала и в България, дори в Европа. Боже, ние нищо не можем да направим, но Ти си този, който правиш. Ти си този, който се грижи за децата. Моля Те за майката, за бащата, Боже, да ги благословиш, да им дадеш мъдрост, как да обучават детето си, Боже. Нека на първо място в сърцата им да живее Христос. И те да предадат Христос на това прекрасно момиче, Боже. Боже, ние благодарим Ти за този ден. Този ден за нас е велик ден. Затова ще издигаме Тебе, Боже, свят Исусе, защото Ти заслужаваш, Боже, свят Исусе. Благодарим Ти, Господи, че Ти, Господи, си тук на това място, Боже. Ти казваш, това ми трима, аз съм помежду вас, Боже. Знам и вярвам, че Ти си тук, свят Исусе. И онова, което Ти направи, Боже, Той е съвършено, Боже. Отдаваме цялата слава на Тебе, Боже, а радостта Ти остане за нас. Благодарим Ти отново и в съгласие нека да се кажем всички амин. Нека да се веселим, нека да има хваление. Братът може да пее и вярващи песни. Айде, братя, вижте. Ивро, айде, брати. Никой повече не заслужава освен Христос. Ти издигаме Него. Знам, че можете да пеете християнски песни и вярвани. Пеете, брати, защото онова, което имаме и сме, сме за благодарение на Бога. Айде, брати. Как и ги ляса, само реге пева, те пере, te vase basta, jaka te pade. Leski te penas, a te hasles, te penas eva, oj,
tu scapto te o signore te la selva oi te va paro san tu scapto te o signore. Lo sanno te va, canzia la mazza, la volta arriva tu